Здравейте, драги потребители на YouTube! Днешната ни тема е много любопитна и много различна от всичко, което до сега сме разглеждали. Надявам се да ви бъде интересна и да ви бъде забавна и да ви бъде приятно във всеки мой разклад. Ако не сте се абонирали, сега е момента да го направите. Също така ще очаквам и вашите коментари. Ще ми бъде много приятно да имам обратна връзка с вас. Също бих се зарадвала, ако предложите нови теми, които да обсъдим. И би ми било приятно да коментирате всичко, което ви вълнува. Всичко, което е на сърцето ви. И така, темата ни днес е 10 послания, които ангелите искат да ви предадат. Надявам се да се получи много интересен и много приятен разклад. Първото послание, което виждам по картите, е да мислите по нестандартен начин. Да мислите извън кутията. Ето тук виждаме посланието. Да не бъдете толкова едностранчиви и толкова вглъбени в нормите, които всички спазват, да мислите по нов начин. И новия начин ще ви донесе и до по-добри резултати. До по-постижими цели. Освен това, когато мислите извън кутията, вие ще станете по-силни. Ето тук като този лъв. Красив и величествен и силен. Защото когато рискувате, когато действате по нов начин, вашите шансове за успех се увеличават. И вашите постижения ще бъдат повече и по-впечатляващи. Друг съвет, който вашите ангели искат да ви дадат, е да слушате интуицията си. Ето тук. Това означава, че може би някои от вас не вярват достатъчно в себе си. Не вярват в възможностите, които имат. Или са допуснали други хора да взимат важните решения вместо вас самите. И ето тя е и картата, която е до тях. Тя ви съветва отново да станете господар на съдбата си. Да хванете здраво юздите на вашия живот и да не допускате някой друг да решава вместо вас в моменти, в които ви е страх, когато сте разколебани. Не бива да допускате някой друг да взима важните решения във вашия живот. Защото живота си е ваш. И трябва да го изживеете така, както вие смятате за добре.
Не бива да следвате указанията на някой друг, защото вашия живот си е ваш живот. Той не е техен. И затова ангелите ви съветват да станете господари на съдбата си. Друго послание по тези карти е да бъдете по-внимателни, да филтрирате хората в живота си, да не се предоверявате и да не приемате всеки, който ви се пише за приятел, да не го приемате за такъв. Да проверявате хората, защото приятелите може да ги изпитаме в трудните си моменти. Сам тогава се вижда кой наистина е важен, кой е истински приятел. И може би вие сте много доверчиви, много хора с много добро сърце. И затова картите ви съветват и по-точно ангелите ви съветват да филтрирате повече хората в живота си. Да ги проверявате преди да им повярвате, преди да ги допуснете в живота си. Друго, което виждам по картите е, че много от вас не са пуснали миналото си. Може би не са забравили човек от миналото си. Човек, който вече си изиграл ролята. Човек, който е влязъл за определен период в живота ви и вече вие нямате нужда от него и трябва да го пуснете без да се ядосвате. Ето тук ви съветват ангелите да се умеете по някакъв начин да се освободите от спомените си и да се освободите от всичко свързано с този човек, от вашето минало. Друго, какво може да видим по тези карти? Някои от вас са започнали някакво ново начинание, някаква нова мечта, някаква нова цел преследват и се двумят дали ще бъде успешна и как ще завърши. И ангелите ви казват, че ви очаква победа. Да бъдете спокойни. Също така ви очаква някакво ново приключение. Тук ви съветват картите, че истината не бива да се премълчава. Истината трябва да се казва цялата и на време. Също така ангелите ви съветват да бъдете по-балансирани. Вижте каква красива карта. Да бъдете по-спокойни, по-умерени и по-балансирани. Някои от вас, може би, са преживели нещо неприятно и се двумят дали да си отмъстят, но ангелите ви казват, че всичко се връща и да не си отмъщавате. Да бъдете търпеливи и да изчакате съдбата да даде на всеки му заслуженото.
Тук ви съветват също така ангелите да слушате повече интуицията си. Да вярвате най-много на себе си, да се слушвате за важните неща в интуицията си и след като вземете решение, едва тогава да се допитате до мнението на другите хора. Друг съвет, който ви казват ангелите, е да бъдете по-мъдри, по-равновесени и по-мъдри. Защото може би вие сте в момента по-импулсивни, но те ви съветват да бъдете по-спокойни и по-мъдри. Да видим друго послание. Друго послание е да пазите енергията си. Защото може би прахосвате прекалено много енергия, прекалено много неща и трябва да разберете кои са наистина важните неща, в които да влагате енергията си, да разберете кои са важните хора, за които да хабите енергията си и да изключите от живота си нещата и хората, които само ви изтощават, които не ви носят нищо положително, които не ви обогатяват по никакъв начин. И трябва да пазите себе си, да пазите емоционалното си здраве и физическото си здраве. Друго послание, какво можем да открием тук? Ангелите ви съветват да намерите себе си. Ето тук по тази карта. Защото може би това е свързано с енергията, която хабите и трябва да бъдете по-внимателни. Да пазите здравето си, да пазите ума си и сърцето си. Друго послание, което вашите ангели искат да ви предадат е, че във вашия живот навлиза човек, който вие винаги сте търсили, винаги сте очаквали и ето такъв период ви очаква с този човек. Светъл и ярък и блестящ. И този човек ще ви донесе тази топлина, която излъчва слънцето тук. И ще огрее живота ви, ще го направи пълен, топъл и уютен. И много от вас ще се радват на успех в новото начинание или в новата цел, или в връзката, която предстои за много от вас. Това виждам по тези карти, по днешната ни тема. И сега ще изтеглим съвети от картите. Да видим какво ще ни посъветват другите карти. Да
излъчвате мир, да действате с любов, да мислите с любов. Да изпълните сърцето си с любов при всяко ваше действие, при всяка ваша мисъл. И тогава всичко, което сте започнали, то ще бъде много успешно, много красиво, защото ще бъде направено с много любов и много светли мисли от ваша страна. Да видим друг съвет, какъв ще ни дадат картите. Те ви съветват да мечтаете повече, защото мечтите правят живота ви по-богат, по-цялостен и по-пълен. И ангелите ви съветват да мечтаете, да не спирате да мечтаете и да вярвате в чудеса. В малките чудеса, в големите, да не спирате да вярвате в чудесата изобщо. Защото човек, който вярва в чудесата, тогава в живота му поднася само хубави неща. И тогава се сбъдват мечтите му. Също така, тук получаваме друго послание от ангелите, че прекалено много някои от вас се тревожат, а не бива да влагат толкова много мисли в тревоги и в грижите си, защото Вселената поема повечето от грижите и от тревогите ви и ви помага да ги разрешите леко, да ги разрешите по най-безболезнения начин за вас. Тук друго послание от ангелите, което получаваме, е да забавите темпото. Да не сте толкова натоварени, да не сте толкова целеустремени. Малко да забавите темпото и тогава ще започнете да изпитвате, да усещате повече неща и ще почнете да се наслаждавате повече на живота и на това, което живота ви поднася. Да видим друг съвет, дали ще получим. Да съумеете да изразявате благодарността си. Защото когато наистина сте благодарни, тогава Вселената ви дава още хубави неща, още хубави хора във вашия живот и избъдва вашите мечти. А хората, които не изпитват благодарност, тогава Вселената си казва: ами аз тогава за какво да му давам хубави шансове, хубави хора, хубави събития, когато този човек не умее да бъде благодарен. Не изразява благодарността си. И още едно послание от картите, което получаваме: да се гордеете със себе си. Да вярвате повече в себе си и да знаете, че сте наистина ценен и важен човек и сте нужен на близките си, сте нужен на децата си, на половинката си, на роднините си, на приятелите си. И да знаете, че всеки един човек е важен и ценен сам по себе си. Няма маловажни хора. Да видим още някакъв съвет, дали ще получим от картите. Днеска са много бъбриви и много отзивчиви всички карти. Да, още един съвет: да правите всичко с любов. Да мислите с любов, да говорите с любов, да действате с любов
и да правите всичко във вашия живот с много любов, много мир в сърцето си. Мисля, че това е един много красив съвет, много полезен и ще очаквам вашите коментари за кого, доколко се е проиграл този разклад. Ще очаквам и вашите лайкове. Ще очаквам и вашите нови предложения за теми. И ще ми бъде приятно да се чуем отново и да изберете моите разклади. Надявам се да ви е било приятно и да ви е любопитно всеки път, всяка нова тема, която разглеждам. Благодаря ви, че отделихте време и предпочетахте да гледате моя разклад. Това е за днес. Чао, чао! До следващия път!